Сега как ще сменим мекото? Първо, старото излиза много лесно от жлеба. Так. Ето тук има едно проципче. Новото трябва да влезе вътре. Ъгълчето. Аз го повдигам леко с отверката, че явно, като е произвеждано, е правено с машина или робот. Надявам го да влезе лекичко. Не става от първия път. Но поне като стане, стои почти като оригиналното. И почвам да върта по жлеба. Натискам и върта. Натискам и върта. То се влиза в жлеба. Натискам и върта. Натискам и върта. Дясната част я направих. Затова реших да покажа с лявата част да направя видео. Не е детска работа, иска се малко умение. Ето, когато премине вече цялото и се върти спокойно, вече навсякъде я е захванал.